Ох, както виждате, днес хранителните ми запаси са на изчерпване. Няма нищо за ядене тук. Освен тези домати. Доматите са много отровни, ако не ги изготвиш както трябва. По-добре да умъл глад. Но имам стара техника за намиране на храна. Нацистите са криели евреи в такива бани. Ако намериш време, може да го изкосоваш и да вземеш мазнините му. Те са много полезни. Също има минерали в него. О, май френдо! Както виждате, нямаме късмет, защото под тази вана си криеше арабин. Арабите са отровни и не могат да се ядат. Дръй го вече!